Здравейте, приятели! Аз съм Ваня от Хартиено вълшебство и днес ще ви покажа как да направим тази картичка с помощта на Canva. Отваряме Canva, натискаме плюсчето, долния ляв ъгъл избираме размера, като променяме на милиметри, записваме 210 на 297, което отговаря на размер А4. След това даваме създаване на нов дизайн и се генерира работното ни пространство. Изчакваме. После отиваме на елементи, избираме правоъгълник, кликваме върху него, избираме от долното меню позиция, оттам разширени и избираме желания от нас размер, тъй като аз ще правя декорация на шоколадница, а тя ми е с размер 105 мм на 180 мм. Правоъгълника е 95 на 170 мм. Така, тук избирам разстоянието, което да е от ляво и от дясно. И ето вече генерирахме правоъгълника, което ще е подложка на нашето изображение. Тъй като искам да има 5 мм разстояние от дясно на изображението, написвам 110 мм. Така, кликвам върху изображението, горе плюсчето, за да направя копия. Сега отивам пак позиция, разширени и тъй като искам от ляво на изображението да има 5 мм, променям стойностите 5 мм. От ляво и отгоре е 5 мм. Сега от тук избирам изображението, тъй като аз го имам качено преди това, то ми е в качени. Но вие, ако имате изображения, които не сте качили, те ще бъдат в галерия. Тук пак избирам размера на самото изображение, тъй като подложката ми е 95 на 170, моето ще е, както виждате, объркала съм размера, ще е 85 на 160, като тук отстоянието от ляво, от дясно, отгоре и отдолу е 5 мм, но тъй като за мен е доста голямо, ще го променя. Искам да има по-малко, да е по 2,5 мм разстояние. Отиваме пак на позиция, разширени и го правим с размер 165 на 90 мм. Центрираме. Сега даваме плюсчето отгоре, за да направим копие. Кликваме върху изображението два пъти, за да може да наместим както искаме да бъде изрязано самото изображение. Така. Тук правим дубликат на това, за да е същото като вляво и вдясно. Даваме обръщане, хоризонтално обръщане, за да бъде огледално. Така, кликваме върху подложката отдолу, за да изберем подходящия цвят. Аз избирам по-светло, каремидено червено, може би. Сега ще направя копие, създаване на копие на листа, който работи. От елементи в търсачката горе пиша коледни орнаменти, извинявам се, и търся златната снежинка, която напасвам на снежинката, която е на фона.
Кликвам върху снежинката, пак давам плюсчето за дубликат, за да мога на още една снежинка да сложа този златен ефект. Намествам. Даваме пак елементи, в търсачката пишем пак коледни орнаменти, преглед на всички и избираме тези златни висулки. Използвам изображения, които са безплатни, може да ги намерите в Canva. Пак даваме елементи, този път пиша кръгла рамка, преглед на всички и отварям всички налични рамки, като аз използвам пак безплатните, а не на Pro версията. Избирам златна рамка. Отивам на позиция, разширение, за да оправя размера, в който ще искам да го направя на 70 мм, т.е. 7 см. Но тъй като преди сбърках размера, изтривам и отново ще отворя, за да я сваля. Позиция, разширени и заключвам, за да може да се променя пропорционално и я правя 7 см, т.е. 70 мм. Позиционирам както ми се вижда подходящо. Отивам пак на елементи и търся още една рамка, отново златна. И отивам и на нея да оправя размера на първо цветът, който искам да е същия като на подложката отдолу под изображението. След това отивам на позиция, разширение и нея я правя 70 мм. Оставяме както ми стои добре върху другата рамка. Кликваме върху орнаментите, даваме позиция, подреждане и даваме напред да са пред рамките. После отиваме пак на елементи и отиваме на форма, кръгла, избираме, кликваме върху нея, цвят и избираме от изображението подходящия цвят. Мръсно-бяло може би се води този цвят. Намаляме прозрачността да е на 55%. Разширени. Променяме размера 70 на 70 мм. Кликваме върху кръгчето и го наместваме точно да пасне върху кръглите рамки. Отиваме на позиция и го даваме да е под двете рамки.
Избираме текст и сега пишеме весели празници. Позиционирам както искам да е на рамката, давам дубликат и пиша тук празници, защото искам двете думи да са с различен шрифт. Кликвам върху весели, шрифт и търся подходящия шрифт. Избирам този. Нещо ми се бави самата програма. Променям шрифта на надписа весели, кликвам върху надписа празници и по същия начин избирам желания от мен шрифт. Избирам надписа весели, размер на шрифта и го променям с желания от мен размер, а именно 51. На празници по същия начин размера на шрифта го променям на 36. Весели го променям на 55. Изпробвам различни размери да видя как ми харесва най-много. Избирам цвят, за да променя цвета на надписа, като пак пробвам различни размери, различни цветове, за да видя как ще ми хареса най-много. Отново давам създаване на копие на листа. Отивам в качените изображения и избирам тези три гномчета, намалям ги и ги позиционирам да видя как стоят най-добре. Пак променям цвета. Гномчетата сега ще видя какъв размер са. Те са 85,42, аз ги променям да са на 85 мм. Кликвам върху гномчетата, избирам от менюто още, отваряме си друго меню, от което избирам копиран. Отивам на вторият лист, който копирах преди, избирам вставяне и тези гномчета ги намествам отдолу, защото идеята ми е да направя няколко листа, които в първия лист да е готово изображението, т.е. картичката да е готова, вторият да е с надпис самото изображение, а гномчетата да се изрязват
на третото изображение, на третата страница, картичката е изчистена, като копирам гномчетата и надписите и рамките, като по този начин може тя да бъде направена, като се изрежат елементите и после се декорира допълнително. Тъй като е хубаво на всяка картичка, която изработвате, да бъде написано от кое е изработена, по този начин реално си правите реклама. Отиваме на текст и пишеме изработено от. В моя случай изработено от хартиено обжество. Това беше всичко от мен, приятели. Надявам се да съм била полезна и ще се радвам да споделите какво сте изработили с помощта на това клипче. Благодаря ви! Хубав и усмихнат ден от мен!